de kategorie 67 kg, победа за Юто Нишиучи Япония. Следваща среща 61 кг в семифинал, Армин Мехди, Иран, Никита Абрамов, Украина. Мавди winner Юто Нишиучи, Japan. Next match of Мавди, freestyle category up to 61 kg. Армин Мехди, Иран, Никита Абрамов, Украина. На тъпих це категория 61 кг, победа за Дафити Абдалат за Грузия. Следваща среща 86 кг, осмина финал, Жулия Иванов, България, Ареф Ранджабари, Иран. Мат Си, winner, Дафити Абдалат за Джорджия. Next match on Мат Си, freestyle category up to 86 кг. Жулиан Красимиров, Айванов, България, Ареф Ферейгон, Ранджбари, Иран. Thank you.